Новата година дойде. С нея и новото начало. Хайде да видим обаче какво е това начало за теб. Какво е то? Какво представлява? Енергията? Какво се е променило в нея? С вълнение сега ще ни кажат таро картите. Преди това ти напомням да се пазиш от фалшиви акаунти, които се представят за мен и ти пишат, за да ти предложат лично таро четене. Аз никога няма да го направя. Моля, подхождай с внимание. Също така, вече можеш да си запазиш лична годишна прогноза с мен, като ми пишеш в Viber или WhatsApp или директно на уебсайта ми abundantkiko.com. А сега да видим какво ще ни кажат картите. Тук виждаме два елемента. Единият е финансов, а другият е свързан с взаимоотношенията с хора. Романтични, приятелства, няма значение. Ще започна с това, че имаме още първа карта смърт. Смъртта репрезентира смъртта на старото и негативното и се ражда новото и позитивното. Точно на място и точно на време. Виждаме кралицата на мечовете като енергия, която е всъщност въплъщение на това, което ще направиш ти за себе си. Виждаме тази ясна, точна преценка. Кой искам да бъде в живота ми? Кой не искам да бъде? Какво искам аз да направя за себе си? И ще го направиш с много категоричност, специфика, нещо от което ти имаш нужда. Двата пентакъла като енергия говорят за преценката и говорят, че ще премахнеш това, което действително ти пречи, това, което те кара да се чувстваш по този начин. В задушаване, в ущърб, като цяло, загуба. Любовниците и изборите, които ти правиш за себе си, но тези избори, които те формират в бъдещето. Това са съдбоносните избори. Това, което за нас е важно и това, което правим, защото го искаме. С други думи, кой ще бъде до мен? С кого ще изграждам? И тук идва точно момента с приятелствата и романтичните отношения. Възможно е да има промени в романтичния ти живот и да направиш точно правилните избори за това, кой ще бъде до теб. По какъв начин ще бъде до теб. Тук можем да говорим за нова любов, възстановяване на любов или работа над отношения. Но генерално много бързо ще станат промените чисто и просто, защото ти избираш себе си. Ти избираш това, което е критичното и важното за твоя потенциал и го виждаме като стоп на едни конфликти, които вече са били в живота ти или все още са. Премахването на точно този шум около теб, който ти пречи да влезеш в тази енергия на кралицата на пентаклите и да се погрижиш за себе си и своята стабилност. Аз вярвам безгранично много в теб. Можеш го и всичко ще бъде наред. Ако имаш нужда от лично таро четене или лична коучинг сесия с мен, можеш да си запазиш такива през уебсайта ми abundantkiko.com или като ми пишеш чрез някой от методите на екрана. Благодаря ви за отделеното внимание и гласуваното доверие, прекрасни хора. Можете да ме последвате и в останалите ми социални мрежи, както и бързо и лесно да си запазите час с мен през уебсайта ми или другия метод, изписан на този екран.